От госпожа Рада Вражева, менеджер на състезанието, главен менеджер на състезанието. The bronze medal will be presented by Miss Rada Вражева, World Cup Competition Manager. Сребърното отличие ще бъде връчено от госпожа Мария Петрова, вице-президент на Българската федерация по художествена гимнастика. The silver medal are presented by Mrs. Мария Петрова, Vice President of Bulgaria Rhythmic Gymnastics Federation. И златен медал ще бъде връчен от госпожа Роси Маки, учредител на Фондация Спорт за България, организация в обществена полза, чиято цели да подпомага спорта и спортистите в България. Адмирации, госпожо Маки! Ето и класирането на обръч. Individual Final Hoop. Winner of the bronze medal from Italy, Sofia Raffaeli. Бронзов медал за София Рафели от Италия. Сребърно отличие. Winner of the silver medal from Israel, Adi Katz. И носител на златен медал в финала на обръч от Световната купа в София. And the winner of the gold medal from Bulgaria, Stilana Nikolova.